Ама не показва, глава не показва кой е играл. Показва само пише къде го е спечелил. Нищо, 400 лева. Ето виж. И не съм първо пъти. Абе, стига сега глава, ако си играл 3-2 за Аржентина, ще да вземеш нещо. Глава, да не се закълем, ако беше вкарал Меси за 1-1, щеше да спечелим Софи Шас, къде са. Да, това. Ако беше вкарал дуспата, бе. Аз това казвам. Как да вкара като и то две. Дори